Триарх Дизайн е вече в Пловдив. Днес сме тук поради две причини. Първата е да заснемем наш реализиран апартамент в Royal Garden. И втората, официално да ви съобщим, че отваряме офис тук. Вече сме тук. Апартаментът е тристаен в модерен стил, като по-интересното за този проект е, че нашите клиенти одобриха визуализациите още от първия път и от началото на проектирането до крайната реализация не се нанесоха никакви промени по дизайна. Апартаментът е създаден за младо семейство, като основната концепция и идея беше да се създаде уютен дом. Уюта се постига в този проект с използването на дървесни материали по под, стени и тавани, а също така и комбинация между различни MDF-и, фрезовани, гладки, матирани и комбинация с керамични плочи, които са широкоформатни и придават завършена цялост на дизайна. Изключително важно за това жилище беше правилното планиране на дневната и плавният преход между отделните зони в нея, като има три основни акцента. Първият акцент е островът, който е между кухнята и трапезарията. Вторият е камината, която допринася за цялостният уют в пространството. А третият акцент е музикалният кът, който допринася за цялостното преживяване в помещението. Тук сме с нашият клиент, доктор Станислав Вълканов. Молбата ми е да споделиш няколко думи как мина процеса на проектиране и на реализация след това с нас и нашата фирма. Благодаря. Всъщност беше доста отдавна вече, може колко станаха 4-5 години, от когато проектирахме и направихме апартамента. Всичко мина много, така да кажа, лесно и като на шега. Срещнахме се с фирмата, с вашата фирма. Успяхме да направим проекта, да споделим нашите идеи и вие да ни предложите достатъчно много различни варианти, които да разгледаме и съответно да си изберем най-конвенционалния, най-приятния и добър дизайн. Самия процес мина много бързо като цяло. Не помня точно колко месеца бяха от проектирането дори до реализирането на проекта, в който аз наистина съм благодарен на архитектите, в лицето и на Трифон и на Антон, тъй като те успяха във времето да проследят обекта, да проследим целият процес на изготвяне и на ремонтиране и да стигнем до крайния резултат, който го видяхте горе. Той наистина се доближава, може би, максимално до това, което успяхме да направим като идеен проект. Така че със сигурност бих препоръчал Триарх като фирма, която може да направи всичко съвсем детайлно и от нулата до последния завършен вид на обекта, който евентуално биха проектирали. Много ти благодаря. Тук пак е момент да споделим, че отваряме офис в Пловдив, така че ще сме благодарни за препоръки от ваша страна и всички, които гледате това видео, може да се свържете с нас. Имаме и доказателство за доволен клиент, така че се радвам да работим заедно.